Какво представлява мелазмата? Мелазмата, известна още като хлазма или маска на бременността, е придобита често хронична хиперпигментация вследствие на специфична хиперфункция на меланоцитите. Това води до увеличено отлагане на меланин в слоевете на кожата – епидермис, дерма. Характерно за мелазмата е появата на светли до тъмнокафяви петна с различна големина и форма, най-често симетрично по лицето, челото, бузите, горната устна и рядко по брадичката. Различни фактори, като генетични, временност, използването на урални контрацептиви, ендокридни нарушения, козметика, лекарства, участват в развитието на мелазмата. Мелазмата се среща както при жени, така и при мъже. Слънчевата светлина е най-важният фактор, който избирателно активира меланоцитите. Мелазмата доста често се появява при бремедни жени и представлява не само козметичен проблем, но влияе върху емоционалното състояние и влушава качеството на живота.